Здравейте, хора! Днес ще ви покажа една оригинална прическа, която ще е създадена от хубава фризьорка, 5-годишната Росита Молова. И така, да видим какво ще каже тя по въпроса. Давай! Каква прическа ще ми направи? Аз ще ви направя Една готина прическа. Добре, започвай. Ама искам аз да се среша, моля. Нали? Да. Защото от тебе ме страх. Айде, готово, започвай и да ми правиш прическата. По-добре да направя с двете опашки. Сега, хора, ще оставя да ми направи прическата и после ще се видим. И така, ето го завършеният ни вид. Много съм хубава, нали? Да. Ще препадна. И това беше от нас, всичко от нас. Росита Молова и аз. Добре, чао, дами и господа, много приятно ми беше. Много приятно беше и това е. Чао! Чао!